душата да се прероди. Новият ти облик усещам вече в тебе. Бди. Това е Кара. Този остров Намерихме го! е домът на богинята. Това място може да се намери само ако човек се загуби. Бендида. Не сме сами на острова. Просто смъртни хора са акостирали с кораб. Трябва да ги проучим. Трябва да се направи нещо. Те вече може да проучват нас. При всяко положение трябва да сме готови. За отбрана. Бъдете очите на Бендида. Как е възможно да контролирате слънцето и да влезете в чужди умове? Доста ви продължи, Омар. С тях ще живеем като крале. Ние сме всичко свещено и красиво, за разлика от тях. Щом истината е различна, значи вече сме пораснали. Няма да има повече сълзи. Мисля, че е крайно време и аз да получа това, за което съм дошъл. Шанс ми дайте да поправя грешката и да ги унищожа.